беше, там се пише единствено и само регламент. Тоест, Европейския съюз направи за България, защото писане на... Ти само влизаш и си адаптираш документацията, а се занимавам просто с вас, и мога да ми кажа това нещо. Тогава едни пари, които един стартираш малък бизнес трябва да даде за чисто административно, за регистриране на фирмата, за издаване на... за, т.е. за търсене да се регистрира HACCP, добри практики и така нататък, той го елиминира, защото обикновено парите, които дава за това нещо, или отиват в корупционно чувство в агенцията на храните, това е най-честия случай, или ги даваш на някакъв консултант, който парите, които му даваш, всъщност може да ги ползваш, за да си стартираш бизнес, защото те обикновено са купили половината или почти цялата ти сума, която искаш да дадеш за материали, да речем. Законът за храните и наредбите, които следват от него, трябва да бъдат така променени, че да диференцират малкия бизнес, а не както е в момента за всички еднакво. И това е нещо, което можем да направим. Тоест да дадем възможност на малкия бизнес да не бъде толкова рестриктивен от самата си регламент, защото риска, който той може да... Той де-факто... Може аз да кажа нещо това просто. Сега, така по-конкретно е това, ще го кажа. Връзка с този регламент 1169 за влизане на енергийната стойност в етикетите и на съдържанието на етикетите. Не знам дали знаете, ама примерно лабораториите, които преди това го правиха, вземаха по 200 лева. Сега в момента цената е около 400 лева. За няколко месеца. Цената не е ясно, никой не казва след колко месеца след изтичане, защото този регламент влезе от 14 декември 2016. Всъщност регламента е 3 години назад влезе в изискването, просто от 13 декември миналата година беше последната дата, която всички трябваше да отговарят. И не е ясно продуктите, които са произведени преди това, дали до кога могат да действат по това съдържание. Освен това, знаете, че има много фирми от малкия страни, които работят с много фирми от малкия страни, близи в чуждите страни. И те също не са готови. При нас работят с Италия. И те не са готови с това нещо. И имам големи проблеми там с партньорите ми. Дайте ми, тъй като ми изкарах си го. Изкарах си го на 400 лева за един продукт. Аз като работя с 20 продукта, това са 8000 лева. И друго ще ви кажа, имам хладилни коли, хладилната ми кола, трябва да дам 300 лева, за да регистрирам при вас безопасност на храните. Чукай, за какво да регистрирам? Тя се, когато си работи,
няма проблеми. Аз, нали, ако не ми е ходилно, те ще ми се развали стоката. Това какво е? Значи те такси трябва да се помисли в тази област. И само се извинявам, поне аз съм икономист по образование, да кажа за икономическата политика, която трябва да предприемете. Тъй като тук не чух нещо така за икономическата политика. Първото, което трябва да се направи, е една държава, която е безкрайно бедна, с много пенсионери, с много хора от малцинствата и с много малко хора, които така развиват някакъв бизнес, и с няколко мастодонта, които не е ясно какви данъци дадат на държавата, те мастодонта, в крайна сметка. Трябва да се направи така, че за тръгне на икономика трябва да има потребителско търсене. Това е основното маркетинга. Учи се това първото правило. За да има потребителско търсене, трябва да се направят някакви неща. Примерно ще ви кажа, че мои приятели ходят в Одрин да си купуват лекарства. Най-елементарното за подагра струват 6 лева, в България струват 20 лева. Има лекарства, които са два пъти, три пъти по-скъпи в България. И кой трябва да го притисне Огнян Дойнов да сплаща, Донев ли беше, да, Донев, извинявам се, данъците на те компании големите. Знаете, Ал Капоне, за какво ти ще в затвора, за неплащане на данъци. Не, че убил тоя и они. Най-елементарното е да ги притиснете за данъци. Нали? Дали си плащат данъците или не. Само аз ще ви кажа, в Холандия имам така дъщеря ми следва там и приятел, който живе. Значи в Холандия, примерно, ако отиш да си купиш едно жилище, което струва 100 000 евро и ги платиш на куп, държавата ти казва, данъкът ти е 5 000 евро. Ти си богат човек, имаш пари, купуваш жилище 5 000 евро. Но ако кажеш, аз работя и взимам 1500 евро заплата и не мога да, нали, теглил съм кредит, за да го плащам това жилище, да е така, тогава е 500 евро. Нали? Тоест, трябва да правим разлика между хората и фирмите в България, кой какво може да плаща, как да го плаща и така нататък. Нали? За да се преборим с мафията, нали? Това е основно. Малкият и средният бизнес трябва да бъде по всякакъв начин, така, деца казва, толериран, с субсидии, с всичко. Не е нужно, примерно в Германия, субсидии се дават за всички биропроизводители, производители на колбасите. Това е традиционно в Германия, нали? Те с това са известни. С бирата, която се произвежда в малки пивоварни, натурални и така нататък. И хората си ги субсидират там тези неща и се развиват, затова са най-известна държава за производство на бира, да кажем света. Ние тук в никакво отношение нямаме така политика, знаем, че сме идеални производители на селско-стопански продукти, на сирене и така нататък. Това отношение трябва да се помисли. Ние дадете, където вие казахте, колко укриването на данъците от 1 700 000. Реално имаме сметки за това, примерно само от Лукойл. В момента, ако погледнете, отидете на търговския регистър и отидете на Лукойл, ще видите, че стойността на суровия нефт в Лукойл Нефтохим е 80% от крайната цена, а стойността в Лукойл Русия е под 50%. С две изчисления мога да видите, че има трансферентни такси, където просто Лукойл майката продава на много висока цена на суровината, за да мога да издърпва прихода в Русия и тук да не се плащат никакви данъци. Горе-долу укриването само за тази компания е около 1 000 000. Ма хората едва ме карат, вие милост делате, те едва ме се оправят. Да, значи последните не са платили на последните 5 години то една стотинка данък. И е очевидно. Тежко е, трудно е. Другото нещо, което е много интересно, че аз също се учудих, че ние плащаме в момента втория най-висок цената на нашето гориво, на дизел и на бензин, е втория в Европа в момента. Преди акциза. Значи единствената причина защо на помпа на пътотива на бензинстанция не се струва толкова скъпо е защото ние с акциза. Ако махнете акциза и сравните, единствената държава в Европа, която има по-скъп бензин от нашия, е Малта. Значи когато имаш най-високия акциз, ще ти я придържава. Значи прихода е цената преди акциза. Ако имаш най-високата цена в Европа на дизел и на бензин преди акцизите и едновременно с това имаш едно от най-низките разходи тук за работна ръка, нуждите към екологията и всички тези неща. Нула данъци. Изведнъж нямаш нито една стотинка приход.
Еми, за каква агенция за приходи говорим, за какви, точно което вие казвате. Другото нещо е, че имахме един случай, за, има една агенция, която се казва разузнаване особени случаи към НАП. И за около няколко месеца назначих един човек на тази агенция, който беше всъщност свързан с европейските служби, там Европол и така нататък. Еми, разпуснаха я на третия месец. Да. Точно в тази връзка, аз след това искам да отговоря на колегата, той е излезен. Проблема е, че всъщност всички тези добри политики в крайна сметка трябва да се приложат от администрацията. Как обаче се подбират хората, които ръководят тази администрация? Ще ви дам конкретен пример. Две години правителство на Борисов и в частност госпожа Румяна Бъчварова работиха интензивно по закон за електронното управление, изменение и допълнение, защото той го имаше от по-рано. И всичкото това бавене да влезе в закона в парламента да се гласува беше на господин Росен Желязков да му отпадне обвинението за костен брод, за да бъде веднага назначен за председател на тази агенция. Значи, ако ние бяхме нормална европейска държава, щеше да има 6 месеца конкурс, публичен, щеше да има асесмент център, независим, който да проведе еднодневен тест на всички кандидати. Нали, минал съм през такова нещо за НАТО, знам как работи. След това щеше да има писмен изпит, след това щеше да има интервю, след това селекшън, борда за избор щеше да определи тримата най-добре представили си, qualified and suitable, и след което, нали, нещо от типа на борд, дали ще е борда за просперитет, дали ще е борда за електронно управление, което трябва да включи представители на всички ведомства, които всъщност ще финансират това електронно управление от тяхния бюджет за реализация през тази агенция, трябва да го изберат за максимум 3 години, с възможност за допълнително 2 години, ако се справя с мандата, който му е даден. Този мандат, примерно, ако така беше формирана агенцията, в която аз работих в НАТО, мандатът е ясен, да се повиши ефективността и ефикасността на услугите, на административните услуги, и се понижи стойността на тези услуги с 20% или с 30%, тъй като всяко намаляване с 10% всъщност става, като намалиш съвсем дребни неща, преместиш малко бюра, икономисаш от туалетна хартия. За да има трансформация, трябва да е 20 или 30%, а това е всъщност и резерва. Същото става въпрос за НАП. Нали, не, ами, мога да го прости, той почина човека, нали? Ама той е хубав приятел на Бойко Борисов, айде той ще е председател на тази агенция. Значи тази администрация, ако искаме да работи, да реализира тези политики, това е борд за просперитет, тази нова агенция за инвестиции заедно с малките и средни предприятия, трябва да има ясен мандат, който хората, които ще разчитат на тази агенция, трябва да се съгласат с този мандат. Това сте ви. Нали, ако тази агенция ще трябва да подпомага малкия и средния бизнес, значи трябва да има представителен борд от малкия и средния бизнес, който казва какво очаква от тази агенция в рамките на тази политика, след което трябва да има 6-месечен период на избор на председател на тази агенция. Ние сме членове на Европейския съюз. Ако ние в момента решим, че България сме останали 5-6 милиона и няма чак толкова специалисти, в преходен период е възможно ние да позволим граждане на Европейския съюз, след като отговаря на условията, да дойде и работи. Той е ваш слуга, наш слуга. Нали? Ние плащаме данъците, но искаме да върши работа. Няма друг начин. Значи, по същия начин, както искаме отчетност на прокуратурата и след това главния прокурор да накарат надолу всички да работят, така и всички тези държавни агенции, всички тези изпълнителни агенции, всички тези администрации, те не са политически назначения. Политическите назначения свършват с замминистър по конституция. Министър-председателът предлага Министерски съвет и назначава замминистрите, за съжаление и областните управители. Оттам нататък няма политическо назначение. Какво става? Идва едно служебно правителство и подменя наред директори, главни секретари, постоянни секретари, началници на отбраната, директори на дружествата с държавно участие. Това е безобразие. Нали? Тези хора, от тях зависи да заработи администрацията. Ние трябва просто да се наложим един период от 6 месеца, в който всичко да мине през конкурс, и то е много ясно. Тая цялата игра играхме с държавна сигурност, ако се спомните, защото бяха много ценни разузнавачите. Айде още малко, и какво стана? Минаха 30 години и Народното събрание пак кандидати от държавна сигурност. Другите държави просто решиха, приключваме с този период и почваме наново. Въвеждаме добрите практики. Добрите практики идват с ръководителите. Но тая добра практика е записана в техния мандат,
Той е избран, защото се е представил с тази добра практика и след това този борд всеки 6 месеца му измерва индикаторите дали се изпълнява този мандат, дали предлага да е добри практики или е говорил едно, пък прави друго. Сега, Държавната агенция електронно управление всъщност беше създадена, защото има оперативна програма Добро управление, 120 милиона евро и се изчаква господин Росен Желязко да стане председател на тази агенция, да бъдат изхарчени с наши фирми тези 120 милиона евро и няма да има пак нито една електронна услуга. Нали, аз тази сутрин преди да дойда, минах в София, че имах 2 часа свободни, защото като се смених номера на колата от белгийски на български, ми унищожиха белгийски, пък аз трябва да го върна в Белгия. Оказва се, че трябва да напиша молба, да ми дадат бележка, че ми са унищожени номерата. Тая молба един месец я чакам и днеска, понеже беше минал един месец, 3 лева такса на КАТ, 1 лев такса на банката, нали, като обикаляш между гишетата, а всъщност Законът за електронно управление е на повече от 5-6 години, а Агенцията за държавно управление сигурно в момента работи на пълни обороти и харчи по 30-40 милиона година бюджет. И това е електронното управление. Тези регулаторни органи, те не са политически назначения. И не ги избираме. Те са администрация. Те имат ясен мандат, имат ясни правила в закона и трябва да бъдат избрани прецизно, за да дадат резултат. И трябва да се измерят по този резултат. И на първо време, като няма резултат, като не са паднали режимите от 1900 на 300, ами са качили на 1950, заминават се. Това искаме да направим и ще го направим, защото само така България може да стане европейска държава. Тук много от вас са били по Европа, аз последните 8 години работя в НАТО, прибрах се тук и за 2 месеца вече ми се изправят косите. Както вие казвате, един регулаторен орган, ако имам, който работи като хората, нещата почват да се изчистят. Примерно за НАП има много интересен случай за Агенцията за приходите в Щатите. 7 съдии, които във Вирджиния се знае, че са супер корумпирани. Обаче, Конституцията ги пази. Изпълнителната власт не може да се вмеси в съдебната власт, точка. И най-различни неща се вижда, че тези хора отсъждат абсолютно корумпирани. И Вирджиния почва да бъде щата заради тези 7 върховни съдии, който има най-ниско ниво на просперитет на нови компании, които отварят. Всички знаят, че там съда не работи. Какво правят? И точно през Агенцията за приходите. Не казват, те казват, Агенцията за приходите е част от изпълнителната власт. Те казват, не ни интересува как отсъждате делата, единственото ни интересува да си докажете имотите и парите, които имате. И почват да ги гонат през данъците, хващат само двама от съдиите. След двамата, като се хванат, те не могат да си кажат къде са им приходите, изкарват ги от служба, даже един от тях влиза в затвора, а другите се отказват сами. И всъщност само един нам да работи като хората и почваш да чисти системата. За съжаление, примерно тук, ако го видите, а тук даже не се крият, дето вика това откъде се намеря. Ако отидете в Панчарево до София, има една сграда като Белия дом. Едно към едно като Белия дом, 50 стаи. И това е на върховен съдя, била на дъщеря му. Ами значи, когато... представям си това да беше, поне че беше скрил в някоя банка. А ти си отиваш на 2 км от околовръстното, има Белия дом там и това е на съдията. Така че въобще не... И когато се отиде този човек, който аз го познавам лично от агенция, познавам на особени случаи в НАП, тръгна към Ковачки първо, откри за 20 милиона неплатено ДДС, дадоха му дело, нали, отвориха дело към Ковачки, той си измъкна невинен, а съкратиха цялата агенция в НАП. Разузнаване на особени случаи. Така че абсолютно ясни примери, да. Все още един метод, по който държавата да е казвала, че трябва да се правят тези методи. Тоест, това е изследване на енергия. Вие казвате държавата, нека да помислим, защо държавата не няма ли оценка на въздействието, точно предприемачите да дадат тяхното виждане. Тогава ще се вземе едно добро решение. Ето примера, който даде, че богатия плаща 5000, а бедния трябва да плати 500, е достатъчен пример това нещо да се... Методиката и въобще начина на работа на държавата трябва да бъде друг. Не може един администратор да определя, т.е. има право, защото такава съм, не, такива съм правомощите и качеството си на държавен служител,
но той изпълнява нещо, което преди да бъде взето и да бъде решено било със закон или нормативна някаква друга база, не е направено оценка на въздействието. Кои и било по сектори на икономиката, на подсектори, групи производители, малки, средни, големи, външни и така нататък инвеститори. Това е управлението. Затова в другите държави има просперитет. Добре, много добре се държавата. Това е място, където бизнеса може да се среща с държавата. Но пак има особености, т.е. браншовите организации, които всеки бранш си имат такива все още. Там също има някакви миоредици, различните. Но това, което казахте, че бизнеса трябва да взима решение, да. Той трябва да участва в взимането на решение, но когато говорим за приемане на метод, който да отговаря на регламента, т.е. да можем да покрием все пак изискването на регламента, държавата трябва да бъде водеща си функция. И само да обясна, и когато няма капацитет, защото това няма в момента в Агенцията по храните, да се реши проблем, който е предсказуем, какъвто беше този с хранителните стойности, тогава се получава хаоса. Идва крайния момент, 13 декември, минава, агенцията продължава да не знае какво се случва, бизнесът още по-малко. Защото в повечето случаи фирмите в хранителния бранш ще работят с продукти, не с суровини. И когато работиш с продукти, от тези продукти си взимаш информацията. Говоря специално за този проблем с хранителните. И в крайна сметка се оказва, че целият сектор е парализиран, защото тези, които произвеждат продуктите, и те не знаят какво правят. И докато изчакаме да дойдат нали, всичката тази информация, господина, както е направил, е пуснал да изследва някъде захранителни стойности. Само че лабораториите също не знаят по кой метод ще изследват и кой е ревалентно. И в крайна сметка се получава този хаос. Тоест, държавата трябваше вече да е планирала как ще се случи това нещо, защото и на нея е ясно, че всички в последния момент си имат такива решения. Тоест, ако имахме капацитет, тоест, ако имаше капацитет агенцията по храните, до сега трябваше вече да е разговаряла с тези, които са в началото на веригата. Те да са се подготвили с нейно участие, разбира се, ако не могат сами. И когато дойде крайния срок, вече бизнеса не да се чуди какво да прави, а да има готовото решение. Т.е. да имаме подготовката от началото на веригата, да се случи нещата да прави. Много отиде към безопасността на храните. И предполагам, че изразявам не само моето мнение. Аз бих ви помолил, тъй като Кирил е доста ангажиран, ако има въпроси към него, да ги насочим към него и да си продължим разговора по безопасността. Само ще кажа за дневния въпроса. Искам да знам какво ще направите ви по отношение на данък добавена стойност, ДДС. Намалили ДДС, защото вижда се, че имаше момент, който от тук нашата хранителна индустрия изнасяше стоки за Румъния, за Унгария, така. Сега в момента се говори, че стане обратното, защото румънците бяха достатъчно долновидни, намалих си 99%. Сега почват те да не ще ни карат стоки. Така че трябва да се мисли по отношение на цялата промишлена, цялата индустрия, няма за че е малка, голяма, но особено малката, нали, и по-средната, да се развият в някаква такава насока. В смисъл там, където това първо ще донесе до оставяне на много средства в фирмите, оттам може би те средства да се използват като увеличение на заплати, на нови инвестиции и така нататък. Или пък ще станат по-конкурентоспособни стоките. И по-ефтини за населението. Оттам ще се дигне покупателна способност. Има много голям резонанс на това нещо за ДДС. Нали, поне аз как го виждам, нали? Сега не знам. Значи за ДДС-то много сме обсъждали. Това беше една от големите теми вътрешно даже. Защото имахме 20 човека, 20 университета, 20 бизнеса, всякакви мнения. Значи идеята ни е така. Първият ни приоритет е да спреме кражбите. Значи като махнеш 2,5 милиарда от обществените поръчки, в първи момент всъщност реалният ефект върху бюджета ще се намали данъка
събираемостта, защото изведнъж тези дейности няма да се изпълняват. Сега, докато се пренасочат, ще има един такъв момент, където е хубаво в този момент да не пипаме данъците. Значи вярваме, че когато махнеш 2,5 милиарда кражби и почваш да пренасочваш от съществуващите фирми за строителство на ПЕСКИ и на това към експортно ориентирани фирми, по-добре в този момент си тръгваме на ръцете от данъка. В момента, когато обаче почваме да имаме структурни излишъци, вместо да се преразпределят едни наши хора извън бюджета в края на годината, тогава вече систематично да махнем тежеста и всъщност беше идеята да намалим ДДС-то на 18% като първа стъпка, но след като вече стигнем до системни излишъци от бюджета. Защото най-голямата грешка, която мога да направим в този момент, е да започнем да си правим и бюджетен дефицит, докато се опитваме да спреме кражбите и всъщност ние вече си удвояваме заема за от 2011 до сега, ако почнем да изкарваме едни големи дефицити, излизаме извън контрол. Така че, много внимание. Плюс на данъците са ни в момента супер добри от корпоративния данък. Това е страхотна привилегия, от която не правим пари в момента. Значи, говорим си от сутрин до вечера, че трябва да сме с най-ниския данък, а ние като държава никъде не правим политика за привличане на бизнеси, които да правят пари от това и държавата да прави пари заради тях. Значи, за този пример само да ви кажа, ние го правим тук в Пловдив. Тя е фирма за техника. Бяла и черна техника, където марджа е 8%. Защото е сравнително конкурентен пазар. Не продаваме нищо в България, всичко се продава само в Европа. Тя е 500 милионна компания. Идва от целия свят стоката, идва тук в безмитната зона, стои в склада и изкарваме към Франция, Германия, Англия. И си плащаме 10% в България. Значи за България какво се случва? Една стока влиза и излиза, една труба пари остава. Добре бе, ако това виждаме, че работи толкова добре, защо не сме тръгнали от сутринто вече да обикараме европейските фирми, които са по 500 милиона и им казваме, хора, ако искате да си намалите данъчното бреме, правете го през България. Те вече го правят само в други държави. Те го правят в други държави. Сега интересното, кои са другите държави? Значи в момента офшорките почват да стават на черния лист. И ако си нормална компания, почваш да не искаш примерно да отвориш толкова много в някои от офшорните места. А България си част от Европейския съюз, всичко ни е перфектно, не излизате като някаква, да се прави някаква данъчна далавера. Въпросът е, че никой не таргетира. Другото нещо, което сме забелязах, моят приятел беше в агенцията за инвестиции. Ние се опитваме само да привличаме големите играчи. Значи един 17 милиардна компания, примерно, и част има цял отдел за данъчно оптимизиране. Не можем да я научим ние и те 10% даже в България не са и чак толкова евтини и мога да се извъртиш през различни дружества и на по-ниски данъци, да го кажеш. А точно 500 милионните компании, примерно от 100 до 500, това са едни компании, които не са толкова големи да си позволят такива отдели. На тези хора, ако се отидете при тях и казвате, ще ви дадем такъв и такъв, такива и такива предимства, ако дойдете в България, си плащате 10%, тези хора не са чували за България. И всъщност за тази една фирма, тя си беше 500 милионна компания от щатите, никога не беше чула, казвам, това е невероятно, че го имате тая работа, отвори си сега тук компанията, че аз им помагам. И всъщност станаха една 800-на държавния корпоративен бюджет, защото си плащат и данъците този тип компания. Така че за данъчното време, за сега ДДС-то го държим, не пипаме нищо, докато не видим структурни излишъци. Почнем ли да имаме структурни излишъци? Веднага първото нещо, което правим, е намаляваме ДДС-то. Но ако сега, както някои другите партии казват, ще намалим ДДС-то само за да звучи добре, голям риск. Един въпрос. Аз също съм довел и двете години и следващите години, които сме решили, въпреки това да останем в България. Защото всичко това, което ви казвате, е реално и е факт. Въпросът в момента директно към вас. Аз лично имам наблюдение, че има влиятелни кръгове, които работят в България много силно, извън България. В момента ще фокусирам за България, искам да питам, окей, приемаме, че всичко това, ние всички го искаме, по един или друг начин. Да. Но сигурно има хора, които не го искат. Вие споменахте за кръгове около ПЕСКИ и така нататък, за това, че тези конкурси, реално погледнато предварително, са вече изяснени. Аз мога да го потвърдя, това е за чужбина, но нека да остане фокуса за България. Да. Да. Окей. Приеме, че хората се доверяват на вас, вие искрено, нали, като партия, като движение, искате нещо да направите, обаче веднага ще има противовес, веднага ще има отпора. Мен ме интересува чисто практически доколко сте подготвени за това и как го виждате вие да се
да се устои примерно на ударите, защото има различни механизми и те могат с различни структури и държавни апарати, с поставени хора, да упражнят всяка вид натиск, включително и чисто индивидуално на фамилиите на определени хора. Аз вчера прием за телеграф се издави тази книжката с две страници си, прочетох, че съм бил свързващото звено между Сорос, Зелените, Прокопиев и Биво. С Биво не съм се срещал, с Зелените се скарахме там по едно време, сега сме и в коалиция, ама за Корал, а Прокопиев не съм го виждал, а с Сорос няма нищо, така че абсолютно прав, че ще има всякакви такива атаки, но аз имам един пример различен за себе си. Миналата година преборихме най-големия собственик на Слънчев бряг, който беше с най-голямото казино на Черноморието. И ушки недосегаемия играч, който никой не може да го пипа, дава големи спонсорства на партиите за Бургаска област точно. Еми успяхме да му избъкнем плаж Корал в случая, да му направим плаж за природосъобразен туризъм, въпреки че той беше спечелил 15 годишна концесия. Така че видях, че първо, че не са толкова и те не бяха много храбри, второ, че не са чак толкова силни. Значи тяхната най-голяма сила е да се правят супер силни. И третото, че не са най-умните. В смисъл, мисля, че са, но има стратегия, ето и Христо доказа, когато и той беше. Ако човек е целенасочен и не го прави за себе си, това е много важно. А го прави за идеята и има координация между другите сили, взема, че стават нещата. Той се учуди този играч, как може да е най-големият играч на Слънчев бряг, да си спечели концесията, да има казиното, да спонсорират управляващите партии и да му се измъкне този плаш. И стана. Просто имаше достатъчно добра координация, измислихме няколко добри идеи, приложихме едни хватки, които и те не очакваха и взеха, че успяхме да победим. Но... Всъщност отговорът, с който аз искам да продължа, се заключава в призива на Христо политизирайте се, защото всъщност има някои неща, които могат да бъдат постигнати през браншови организации, през неправителствени организации, през хора, активисти, самостоятелно, използвайки съществуващи структури. Но така или иначе, за да се решат централните проблеми, за които говорим, промените трябва да се случат в парламента. Аз ви дадох пример. Много често ще чуете дори от юристи, ние имаме много закони, но те не се спазват. Първо, те много закони, които ги имаме, се променят всеки 3 седмици, за да угодят на някой. Това само в парламента може да бъде спряно, разобличено. Второ, да вземем закона за обществените поръчки. Пълен е с вратички. Пълен е с вратички от рамкови договори, от кои са изключенията от закона за обществените поръчки. Мога да ви говоря в сферата на отбраната с часове, какви са вратички. Тоест, нашата цел, този пример, който споменах, цялата тази администрация, която всъщност трябва да прилага законите, тя не може да ги приложи, защото те всички са политически назначения. Първо, в парламента са сложни вратичките, второ, пазачите на тези вратички се управляват с SMS. Ето това може да бъде решено единствено в парламент. Значи, взима се закона за електронното управление, пипат се три неща, за които след обществена дискусия, според мен, ще получим подкрепата на цялото общество, подкрепата на всички наши съюзници, които, както каза Кирил, те не знаят всички наши детайли и пишат така отгоре-отгоре, но има детайли. След това вземе закона за обществените поръчки. Буквално работа за 3 дни, експертна, типат са 5 неща в закон за обществените поръчки и нещата почват да върват. Взимат се законите за регулатор, един по един. Но за това не трябва една достатъчно силна група в парламента, в следващия парламент. Трябва ни комуникация с хора като вас, за да имаме вашата подкрепа и разбиране и наистина комуникиране с повече хора. Трябва ни и това, което, нали, Христо каза, че е номер 3, реална интеграция в Европейския съюз и в НАТО. Аз много държа на НАТО, защото там нещата са много по-прости, много по-лесни, много по-бързо стават. Представете си, примерно, че ние имаме волята да реализираме основните проекти за модернизация чрез многонационални проекти съвместно с Румъния, с Полша, с Германия, в рамките на механизмите, които НАТО е създало. Интелигентна отбрана, Европейския съюз събира и споделя. Тогава няма нашата бюрокрация да може да изиграе всички тези номера. Понеже говорим за високи технологии, следващите 10 години, неминуемо, България ще похарчи около 5-6 милиарда за превъоръжаване.
Няма друг проект, няма друга програма в България, която да е с такъв обем. Надявам се, че няма да допуснем Белене и някакъв друг газопровод като Южен поток, който освен това не е високотехнологичен на практика. Значи, представете си, от тези 6 милиарда се управляват съвместно проекти многонационални с Германия, с Франция, с Великобритания, с Съединените щати. Ами това означава, че в България отбранителната индустрия ще скочи на следващото ниво. Тя още на нивото... тя е още на нивото на 60-те години, каквото е получила от Съветския съюз 70-те. Освен това, нали, почти толкова колкото ще се похарчат за превъоръжаване, значи почти около тези милиарди, защото са по 400 милиона година, трябва да започнат да отиват за реална издръжка и подготовка на тази армия. Хранене, униформи, обувки, обслужване по тая техника, масла, горива. Представете ли си, ако това се управлява качествено по стандартите на НАТО, с участие на NSPA от Люксембург или NCIA от Брюксел, а не затворено в нашите схеми на сключени разни рамкови договори. Знаете ли как действат тези рамкови договори по нашия закон за обществената поръчка? Сключвам рамкови договор с фирма Хикс и всяка година, на края на годината, като ми оставят 50 милиона, просто ги давам тази фирма, тя ми дава каквото има на склад. Няма значение, трябва ли ми, не ми ли трябва. Е така работи българската администрация. Това може да бъде пресечено чрез пипване в закон за обществените поръчки. Така че, накратко отговора. Трябва да бъдем в парламента, трябва да пипнем 4-5 закона и най-вече закони за регулатори, закона за обществените поръчки, закона за електронното управление, за да може да се случи, закона за съдебната система, за да има отчетност на прокуратурата и да има специален прокурор, който се фокусира върху борба с престъпленията на високите етажи. Не могат да ни откажат тези корекции. Просто в момента в парламента няма кой да постави въпроса. Христо го постави, парламента се обедини, той нямаше парламентарна група, трябваше да напусне. Ако имаме парламентарна група, има там правила, които между прочим се променят самия парламент, правилата със всеки мандат, че дори да си най-малката опозиция, имаш право на законодателна инициатива да внесеш и когато се внесе нещо такова, което освен това ще има добър анализ на въздействието, за който каза тук един от колегите, нещата ще се случат. Защото като кажем, че променяме този закон и в бюджета ще се върнат 2 милиарда, нека да видим как ГЕРБ или БСП или ДПС ще каже, не, не искаме тая промяна. Нека те да предложат промяна, с която бюджета да се увеличи с 2 милиарда, без ние да плащаме повече данъци. И като това се случи 2 години подред, данъците да паднат и то наистина в областите, където трябва да паднат. Храни, книги и така нататък. Ще трябва, мога да си остава нататък. Ако имате някакви идеи, между другото, тук чух няколко добри неща или проблеми, които да помислиме заедно, пишете ни, отворени сме за всяка идея. Аз много вярвам, че няма специалист, който знае всичко по всички неща. Въпросът е да имаме комуникация. Така че благодаря ви. Благодаря ви много. На България, но и помагам, доколкото мога. Ако някой желая да ни помогне да привлече свои приятели като застъпници или желая лично да го направи, сега е момента да ни заяви тази подкрепа. Просто нямаме време и който иска да се запише, сега е момента. До утре вечерта ще събирам, в сряда обобщавам и пускам в ЦИК. Чакайте преди да тръгне Велизар, само нещо да ви кажа, което е. Значи, разбрахме се.